Мои стихове. Анита Христова Трифонова. И знам, не мога аз да чакам. Стига приказки, че съм в поезия, а стихови почти спрях да ви качвам. Невярно е това, го разберете и няколкото тук не ме кълнете. Нали творци сте с кошове книжки и досущ като онези мишки, които гонени са от котака, се криете в чужди строфи. Чака моята особа този миг да ви докаже, че съм права. Шик. Остани с мен завинаги. Забрави своето минало. Предизвиквай съдбата и не чакай отплата. Аз съм твоята любов. Ти си моя живот. Чуй сега моя зов. Ще те обичам до гроб. На ливада ложето ми скромно покри с бяла омая. И любовно чувството огромно попива в мен и теб. Аз зная, че сбъднах ми се с теб в стиха и в сипкавия ден лудитина. Така, когато ме докоснеш, оставям всичко на страна. Така, когато ме целунеш, забравям за деня нощта. И знам, не мога аз да чакам унес великите неща. Не мога и да ги протакам. Трепеща и тръпнеща. Любовта, тя ме застигна. Господ леко ми намигна и пожела радост, късмет. Любов в живота ми с теб. В такава нощ пристигна любовта. Към теб, към мен, към всичко живо. В такава нощ ще чуеш песента на щурците, мое мило. А после идва утринта, разпръсква светлина, лъчи. Обгръща ни в прегръдка тя, разлива в изгрева мечти. Морето пее своята песен на нимфите и Посейдон. То е такова лято, есен, а аз червена роза, не кардон.